Фирма Еником М е специализирана в обзавеждането за дома. С търговска площ от над 10 000 квадратни метра ние вече 23 години доставяме уют, комфорт и красота във вашите домове. Към настоящият момент нашите търговски обекти са позиционирани на територията на град София и град Пловдив. Общо 3 магазина. Еником М е фирма, която предлага комплексни решения за дома. В това число мебели, кухни, уреди, осветление, аксесуари за дома, домашен текстил. Наред с предлаганите от нас продукти, ние осигуряваме и всички съпътстващи услуги. В това число проектиране, доставка и монтаж. Именно тази комплексност ни прави успешни на българския пазар повече от 2 десетилетия. В групата на Еником М работят над 90 човека, като 2/3 от тях са заети в търговските ни обекти. Съотношението между млади хора без опит и опитни професионалисти е 60/40. 60% са повече хора с опит. Те са ядрото, основата на фирмата. Разбира се, че даваме шанс на млади хора, които имат желание, амбиция да се учат, да се развиват. Аз започнах да се обучавам тук в магазин Люлин, което за мен беше голям плюс, защото се почувствах като у дома си. Много приятелска среда, всички колеги са просто чудесни. Харесва ми, че всичко, което трябва да се предлага от един работодател, те го предлагат, като допълнително здравно осигуряване, като карта мултиспорт, топлото и човешкото отношение, което беше на интервюто. Предразположиха ме просто, за да пожелая да стана част от екипа. Като търговска компания, Еником винаги има нужда от изявени търговци с търговски дух, хора, които се мотивират от постигане на високи резултати, високи лични постижения, защото знаят максимата колкото повече, толкова повече. Така че сега и занапред ще продължим да търсим изявени търговци от големи търговски вериги или пък така наречените родени търговци, които ние да се изградим. Не на последно място и занапред фокус ще бъдат позициите, свързани с предлаганите от нас услуги, монтаж, транспорт, разнос. Здравейте, казвам се Евгений Андреев, на 34 години, работя в фирма Еником М от 2020 година. Започнах във фирмата на длъжност шофьор. След само 7 месеца получих повишение на длъжност началник склад, така и до днес. Чувствам се страхотно в тази позиция, страхотно да работя с колегите около мене и обстановката около мен. Предпочитаме хора с опит, тъй като браншът е много специфичен, но предвид пазара, който все повече затруднява намирането на опитни хора, сме готови да изградим и обучим професионалиста, от който имаме нужда. В магазина в Пловдив започнах като касиер-аранжор, с цел да натрупам полезен за мен трудов опит. Впоследствие израснах като супервайзор сектор аксесуари след 3 месеца, което за мен беше огромна привилегия и съм много щастлива. Надявам се да има и още кариерно израстване за мен тук. В Еником забелязваме и ценим допълнителните усилия, усмивките и позитивното отношение, защото и нашите клиенти също много ценят усмивките. Затова хората, които полагат усилия, биват поощрявани. Внедрили сме различни програми за мотивация, служител на месеца, годината, happy hour и отделно си правим неформални поощрителни срещи, на които честваме успеха. За мен най-важното е, че вече 23 години, макар и така различните конюнктурни фази, през които сме преминали чисто в икономически план, ние успяхме да се затвърдим като един работодател, който преди всичко осигурява спокойствие и сигурност на нашите служители. В Еником изповядваме ценности, като даваме равни права и възможности на всички настоящи и бъдещи членове на нашите екипи, независимо от техния пол, вероизповедание, раса, сексуална ориентация, физически увреждания. Не на последно място, за нас е приоритет уважението на работното място. Затова даваме пълна свобода за изразяване на мнения и идеи и вярваме, че всяко едно споделено мнение, всяка една споделена идея биха допринесли за развитието на Еником. През миналата година ние отворихме нашият следващ магазин на територията на град Пловдив. През следващите години ние имаме намерение да отворим магазини във всеки един от по-големите градове в България. С това смятаме да предложим нашият продукт на цяла България. За мен Еником М се превърна в страст и най-вече в семейство. За мен Еником е перспективна работа. Дългосрочна и перспективна работа.
Еником за мен е работното място, на което трупам ценен опит и усъвършенствам търговските си умения. Еником за мен е отговорност и мотивация. Преди всичко за мен Еником е една сбъдната мечта, но също така и символ за коректност и отговорност. Еником е едно наистина добро място за работа. Компаниите в България. Проект на JobsBG.